Ако утре токът спре, ако магазините се изпразнят за часове, ако се чуват сирени, ще знаеш ли какво да правиш? Повечето хора ще изпаднат в паника не защото са слаби, а защото не са подготвени. Аз съм Николай Костов, автор на поредица от книги за оцеляване в извънредни ситуации. Първата ми книга вече помогна на над 10 000 български семейства да бъдат спокойни в тези толкова турбулентни времена. Днес ще ви представя и нейните две продължения. Ще ви покажа нещо повече от книги. Ще ви покажа система за защита на семейството ви, на вашия живот и здраве във всяка извънредна ситуация. Някой ден на планетата ни ще възцари траен мир и войната ще бъде изкоренена, така както това се случи с много болести. За съжаление, събитията от последните години ни отдалечават от този момент. Войната е мащабно бедствие и оказва своето неблагоприятно влияние върху всички граждани – мъже, жени, деца, възрастни и болни хора. За щастие, гладът, липсата на санитарно-хигиенни условия, болестите, ограничения достъп до медицинска помощ и мародерите са препятствия, предизвикателства, които могат да бъдат преодолени с малко предварителна подготовка. Тази подготовка помага както при война, така и при всякакви бедствия и аварии. Тя се прави сега, в мирно време, докато града води своя обикновен начин на живот, докато има всичко по магазините, бензиностанциите и аптеките. Тази книга има над 3000 практически съвета как да подготвите дома си, автомобила и безопасно убежище, как да изградите план за евакуация, как да се придвижите безопасно, как да окажете помощ на ранен, как да действате при престрелка, артилерийска атака или дори при ядрен удар. Тук няма теория, няма политика, няма съвети за воюване. Това е наръчник за цивилни хора, който ще им помогне да преминат по-леко и безопасно през всички видове опасности по време на един въоръжен конфликт. Заплахите за нашето съществуване не са свързани само с война. Въобразихме си, че откъсвайки се от природата и изграждайки свят от бетон, технологии и удобства, сме в безопасност. Но истината е, че тази среда е по-крехка от всякога. Трябва ни само едно земетресение, една снежна буря или пожар, един срив на електропреносната мрежа, една промишлена авария или една пандемия и всичко, което смятаме за сигурно се изпарява за минути. Бедствията, авариите и природните катаклизми не са мрачна теория, а са реалност, за която малцина мислят, докато не стане твърде късно. Но вие можете и трябва да сте готови да действате тогава, когато всяка минута е от значение. Семейна подготовка за извънредни ситуации е вашето ръководство за оцеляване в свят, който може да се преобърне за миг. Тук ще намерите конкретни стъпки как да се предпазите при бедствия, аварии, тероризъм, катастрофи и всяка застрашаваща живота извънредна ситуация. Как да организирате семейството и приятелите си. Как да изградите защитен план. Какво да складирате, как да комуникирате, как да оцелеете физически и психически в хаоса. Тази книга ще ви преведе всичко, стъпка по стъпка. Не е нужно да сте експерт, нужно е само да започнете. Доскоро употребата на ядрено оръжие бе немислима, но днес светът е различен. С разпада на международните договори за сигурност и конфронтацията между основните геополитически центрове, опасността от ядрена война се завръща там, където никога не сме искали да я видим – пред прага на дома ни. В продължение на десетилетия информацията за ядреното оръжие бе скрита от обществеността и достъпна само и единствено за висшия команден състав на армията и офицерите на някои подразделения, специализирани родове войски. Докладите за ефектите от употребата му, поразяващите фактори, разчетите и протоколите за поведение при атака бяха строго секретни. Обикновените хора бяха оставени в неведение с надеждата, че няма да им се наложи да знаят тези неща. Това знание вече не е привилегия, а единствената реална защита за хората. Ядрена заплаха разкрива на достъпен език какво представлява ядреното оръжие, какви са реалните последици от неговата употреба и как човек може да се подготви и оцелее в среда, която преди изглеждаше немислима.
Много дълго ни внушаваха, че оцеляването е невъзможно и дори безмислено. Тази книга доказва обратното. Тази информация е вашият единствен шанс да се подготвени за ситуация, в която никой не желае, но и която не може повече да бъде игнорирана. Това са 3 отделни книги, но заедно те са система за оцеляване при война, бедствия и аварии, катастрофи, тероризъм, ядрен конфликт или инцидент. Общо над 10 000 практически съвета. Стъпка по стъпка. Подходящи са за всеки, без значение от възраст, пол, физическа подготовка или здравословно състояние. Една книга се чете за 2 дни. Цялата серия за седмица. Но знанието остава за цял живот. Цената на всяка една книга по-отделно е 17,90 евро, а доставката до офис на Speedy е само 2,10 евро. Така общата сума става точно 20 евро с доставката. Ако вземете и 3 книги заедно, получавате отстъпка от цената и безплатна доставка. Може да поръчате цялата колекция за 45,90 евро с бърза и безплатна доставка от bookzone.bg или на телефон 087 80 20 500. Даваме и 90-дневна гаранция за удовлетвореност. Ако не сте доволни, връщате книгите, ние ви връщаме парите. Рискът за вас е нулев. Преди да продължите, отделете минутка и помислете колко струва животът ви, а живота на вашите любими хора. Подготовката не е страх. Подготовката е интелигентност. Подготовката е отговорност. Тя е като кола, на който поставяме в автомобила. Надяваме се никога да не ни потрябва, но ако най-лошото се случи, едно малко решение и действие може да дадат огромна разлика. Не чакайте да стане твърде късно. Поръчайте сега. Осигурете си спокойствие преди да ви потрябва. Защото когато настъпи извънредна ситуация, време за учене няма да има.